Чувствам се безтегловност. Летя целият свят е под мен. Денят е прекрасен. Усещам как слънцето ме заслепява. Къде съм? Какво е това място? Сънувам ли още? Каква е тази гора? По-добре да разбера къде съм. Видиш ли, човек бяга? Кой би оставил такава бележка? Дали още е наблизо? Значи не съм сам. Трябва ми пътека. Това място ми е непознато. Не ми напомня на нищо. Не се сещам за нищо. Заобиколен съм от вода. Остров. По-добре да обиколя наоколо. Това аз ли съм? Не е възможно. Какъв е този остров? Какво по дяволите се случва тук? Тук определено се е случило нещо. Експеримент 39. Продоляване на субпространствената бариера.
На вниманието на генерала и събралите се учени, проведения експеримент доказва пропадането на субпространството в определени точки, наречени точки на засичане. Там са наблюдавани следните аномалии: преплитане на време пространството, разкъсване на времевия пояс, разпространение и задържане на материя в субпространството. Тези аномалии водят до странни ефекти, включително самоунищожително срещане на материя и антиматерия, което води до зануляване на състоянието, премахване съществуването на двете. До господин началник, опитите да отстраниме последствията се оказаха безуспешни. Моля да ни бъде предоставен транспорт за изтегляне от острова. Тази дата съм я виждал някъде. Това обяснява бележката. Явно наистина не трябва да срещам себе си. Докато сме далече един от друг, сме безопасност. Какво ли пише? Къде е на химикалка? Повече от двама сме. Трябва да съм много внимателен. И се връщи в началото. И сега ще го последвам, очевидно знае повече.
още една бележка. Не ме следвай. Няма причина да не му се доверя. Има полза от бележките. Трябва да възстановя първата. Ще я занеса в началото. Не! Не се приближай! Не го прави! Ще ни убиеш и двамата! Не! Не! Наистина не трябваше да се връщам. Не трябваше да прибирам бележките. Трябва да предупредя другите.